took me from rags to riches. Let's go. Chill. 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 София, Атина, Болония, Вареза, Билбао, Бургас, Самоков, София. Това е професионалният път на 24-годишният гард на Левски Христо Захариев. Този сезон беше първи за него в синия тим, неизменно сред стартовите 5. С уговорката, че не говоренето, а баскетболът е силната му страна, той застана пред камерата на Българската национална телевизия. Чувствам се превъзходно, още не мога да го осъзная даже какво се случи тази година. Като дойдох в Левски си пожелах да играем 3 финала, не очаквах да ги спечелим и 3-те. Това беше най-трудно спечелената титла за теб. Безспорно, последната беше най-трудна и най-сладка. За бъдещето си Ицо казва, че има договор за още година и ще остане в Левски. Сега обаче на дневен ред идва националния отбор. В групата за предстоящите квалификации за Европейското първенство по баскетбол до година България е заедно с Израел, Холандия и Черна гора. Именно черногорците са най-трудният ни съперник според Захариев. Имат много добри играчи в NBA. Мисля, че те ще са най-силният отбор в тази група, но надявам се да успеем да ги победим. Групата е тежка, да, но надявам се да се подготвим добре и да успеем да се класираме. Това ни е целта и ще я гоним. Целта е трудна, но не и непостижима. Не и когато в отбора има толкова много таланти, които дават всичко от себе си, за да върви тимът напред. А историята на Захариев с баскетбола започва, когато е на 10 години. Юлиана Ладжов в моето училище дойде да ме пита дали искам да играя баскетбол и аз съгласих и така започна. Първите си стъпки прави в Славия, за да стигне до Чимберио Варезе малко преди да навърши 19 години. Досегът му с италианският баскетбол не е особено сполучлив и Христо се връща в България, за да може няколко години по-късно да постигне требъл с отбора на Левски. По неговия път вървят и по-малките му братя-близнаци. Тодор играе в Черноморец Бургас, а Милен е част от тима на Благоевград. Може би те са единствени двама, срещу които не мога да играя и те срещу мен и избягваме да се пазиме. Мечтата му е един ден тримата да играят заедно в един отбор. Дали това ще се случи, само бъдещето ще покаже.